Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Влизам ти тук с мой краен диалект, акцентът ти внимай да не хванеш диабет. Доцент не се извади с диплом, рисувам на пейнт, музикален продуцент, чух, че си бил, аз съм диригент. Ма не цигулиране на генките ти спрели, фокусирането е трудно на томенията ти умрели, те белурите те взели, не спря да правиш ти гели, като ти каже някой вземи, еректира твоите вени. От разговорна дружина, кура ми истина и не съм го слагал на рапери близо една година, ама няма казан кой си, тъй че не се бой се, нивото ти го знаем всички, ти вредичка строй се. Кой, криско леве, небе не за него. Хората говорят зад гърба човека его, и него е бего, а просто прави пари от малумните среди. Опс, тука някой ще го заболи. Не бе за кръстияне бичетата му умрели, да пасе народа слама, щом до там си я довели. Не говори зад гърба му, ама плюе в лицето и в лицето ще му каже: бахто прасето. Аз ги карам да поумне, ти ги караш да затъпе. Ти го казвам в името на уния, които не смет. Не съм обвързан с договор, устата ми да запушат и казвам това, което искам. И които искат да ме слушат, лежиш на стари лаври, някой струпа си гаври като черно-бели кадри в им на World и Харти. Не сме на гребе на вълната, не сме класни водолази и да дисаме по-дълно като агенти на щази. И искам хип-хоп награда хейтър на годината. Тваря телескоп и гледам звездна и картината. Калибровам лириката си на вашето ниво, май ми стана рапърско, не съм за пихоро. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. През великата война между R&B и снайпер, аз слушах и тях и Тодор Колев, така че трайте. Римите са ми нещо като уръдие и често ги използвам да раздавам правосъдие. Не мисля на никого злото, нито пък доброто. Общо взето гледам много да не мисля, щото почнат да ми писват, да ми дават еднакво на ланкаст. На лицето си надраскам устата с фулмастра. Повечето имат досъкатени идеи да пееш за рап. В рап песен даве толкова добре. 8 реда куплет пишат направо, ще с громолясат. Зимата пеят за елхи, лятото пеят за пясък. Добре, че имаме сезони да дават теми за пеене. Ако живее в Перу, вероятно вече щяхме да поудем. Опа, то ред, тука май го свана само с вакууми. И никак не е смешно, защото пряко ни засяга този филм. Тъй че знай, май и аз съм повреден. Нужен ми е древен метод, някакъв лечебен и тътен. Къде отиде вятъра по пътен? На морала онанирам, като вляза ги панирам. Ами такъв съм лек, да от малък съм си хейтър. Първия когот намразих май беше Кришън Слейтър. И Владо ми спретна ебах ти кривата мелодия. Полигенова чак разви кераномовия тема. И да има нещо вътре, като пуснеш тази песен, да не те е срам утре. Тема. И да има нещо вътре, като пуснеш тази песен, да не те е срам утре. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят. Хората говорят, щот не мой да пеят, а ти не мой да пееш и хората ти се смеят.